Поканила съм те също днес, за да си говорим за предприемачество, защото ти и изобщо твоите колеги от компанията сте пример за това, че дори след няколко отказа, всъщност финансиране получихте за своята идея и то е европейско. Аз няма да продължавам повече. Разкажи малко повече, съвсем накратко, какво представлява продуктът ти, кой ви финансира, как получихте? Така, нашата компания се казва Крео и ние създаваме изтриваеми повърхности от ново поколение. Какво означава това? Създаваме повърхности, върху които може да се пише, след което написаното лесно и бързо да се изтрие с суха гъба. Реалният продукт, който продаваме, е боя в два компонента, която се нанася на всяка гладка повърхност, пише с маркер за бяла дъска и се изтрива с суха гъба. Всъщност, аз вече изказах, че сте получили няколко отказа, нали така? Точно така, да. За финансиране, Първите ни няколко опита бяха неуспешни, но в крайна сметка успяхме да станем част от Eleven и всъщност от май месец сме част от програмата и се развиваме активно на българския пазар. Това е чудесно. Всъщност, какво е различното в този продукт? Защото аз първото нещо, което инициирах, беше това не е ли просто една дъска за писане? Не че търся реклама, просто ми е интересно наистина, защото това беше реакцията на повечето ни колеги. Защо? Мисля, че това е било нещото, което всъщност е било стоп за компанията, която ви е финансирала. Много е интересно, че повечето от нашите клиенти не задават този въпрос. Не го за задават. За нас белите дъски са като филмовата лента на фотоапаратите, които вече станаха дигитални. За нас това, което правим в момента е една стъпка в еволюцията на изтриваемите повърхности, която започнала от тетрадката, минала през флипчарта, през бялата дъска и сега използваме на 100% и максимално оптимизираме пространството чрез боя, която всъщност по принцип е подценяван продукт и да кажем такъв продукт и в такава категория, която смяташ, че иновациите са на заден план. Каква е разлика като между бялата дъска всъщност? Чрез нашия продукт може да избереш мястото, на което да положиш тази изтриваема повърхност. Може да бъде колона, кръгло пространство, може да бъде мебел, може да бъде всякакъв цвят, може да бъде всякаква форма. И аз гледам на нашия продукт малко като светещият лъч на джедаите, а нашите клиенти като джедаите, които всъщност могат да изберат какво и как да направят в своя офис, тъй като ние най-вече продаваме на компании. Добре се оправя на най-продавания продукт в момента между Звездни войни. Добре. По-интересното е, щяхте ли да растете и може да ни кажеш колко растете в момента, толкова, ако не беше това финансиране, как щяхте да се развиете? По-скоро смея да твърдя, че не бихме били днес тук и да си говорим по тази тема, ако не бяхме част от Eleven. Смятам, че всичко това може би ще се случи много по-бавно и много по-трудно, ако нямахме подкрепата на такъв акселератор. Май месец, откакто по-активно се развиваме на пазара, сме увеличили нашите продажби 17 пъти. От един клиент през април месец, сега имаме 100 клиента, които си поръчват все повече и повече количество от нашия продукт. Смятам, че инвестиционното финансиране и специално това, което ние получихме от Eleven, е много ценно не само с това, че ти дава известен капитал, с който ти можеш да рискуваш, да изпробваш различни възможности, но и те свърза с изключително много хора в бранша. И това е всъщност много по-ценното, отколкото самите пари като пари. Да, увеличихте ли екипа си? За сега не, но това е следващата стъпка през новата година. И приоритет. Направиха ли всъщност последващо финансиране? Да, вече имаме затворен втори рунд, с който е два пъти повече от предния, което имаме вече възможност да развиваме нови продукти, да оборудваме наш собствен цех, да наемем все още хора и служители в екипа, да увеличим екипа, което е първото и основно правило, за да растем все по-бързо и по-нагоре. Добре, това всъщност са финансовите инструменти, които Европа предлага, различни от обикновените, добре познати по-скоро, структурни фондове. Вие изобщо замисляте ли се за някакви оперативни програми, по които може би бихте отговаряли и може да развиете бизнеса? Да, разбира се, замислили сме се. На този етап не е все още приоритет, но през следващата година със сигурност ще направим по-сериозно проучване и ще предполагам, че ще работим и с други компании, с които могат да ни помогнат в развиването на проект за кандидатстване през оперативни програми в България или на централно ниво в Европейската комисия. Какви са според тебе двете разлики между двата типа финансиране?
При този мога много повече да говоря за нашия тип финансиране. Виждам, че това, което е изключителен плюс е, че инвестициите от типа на този, който ние получихме чрез акселератор, партньорите в акселератора оставят всъщност собствениците на компанията, на мен и на моите партньори, да взимаме решенията спрямо нашите преценки. Те ни дават един набор от ресурси, които ние можем да оползотворим, както сметнам за добре, но цялата отговорност и всички решения в крайна сметка взимаме ние, което е изключително ценно. От друга страна, самия процес по кандидатстване, самия процес по отчитане и самия процес и на последващо финансиране е изключително улеснен, случва се много бързо, което е едно от най-важните неща, аз когато развиваш стартираща компания. Докато свикнали когато... се чуваме за оперативните програми, именно, че са точно обратното, административно доста отежнени. Именно, изключително отежнено, което означава, че ти губиш време, вместо да говориш с твои клиенти и да продаваш твой продукт и да развиваш пазара, да попълваш документи, които нямат край. Друг тип финансиране? Замислили ли сте се? В последващото си финансиране сме привлякли и двама бизнес ангели. Така че тепърва смятаме, че бизнес ангелите имат изключително потенциал за повече интегриране в нашата компания и изобщо в бизнеса. По-скоро практика ли е това за България според теб? Това, което до сега съм видяла, виждам, че има изключително много хора в България, които притежават средства и са склонни да ги инвестират в млади екипи и в иновативни идеи като нашата, но смятам, че не е изключително популярно. Сега, след като вече съм част от тази среда и говоря с изключително много предприемачи всеки ден, виждам, че всъщност това е изключително нормално нещо и се случва може би на 80% от стартиращите успешни развиващи се компании. А за банково финансиране? На този етап не сме разглеждали такава възможност. Предполагам, че когато увеличим екипа, имаме възможност ние и най-сериозния екип в нашата компания да разглежда стратегически въпроси, тогава може би ще разгледаме и такива възможности за банково финансиране. Може би трябваше да кръстим темата по-скоро интериорния дизайн като част от корпоративната култура, но в този контекст искам да попитам като цяло този сектор как се развива и у нас, и в Европа. Смея да твърдя изключително динамично, тъй като ние вече гледаме и за пазари извън България, следим и четем как се развиват пазарите в съседните страни, в Румъния, в Англия. Според моите наблюдения и според наблюдения много експерти и проучвания, които съм чела, компаниите вече виждат, че колкото и банално да звучи, стимулиране на творческия процес в офиса е основна основа, без която не могат да продължават да съществуват. И затова гледат да използват най-иновативните и модерни решения на пазара, независимо дали става въпрос за боя, независимо дали става въпрос за мебели. Все повече хора работят в споделени пространства, работят прави, не са седнали на столове, пред бюра. Така че се стимулира възможност за прозрачност, за комуникация, за колаборация. И точно така цветовете, възможността да се изразяваш, се вписват много идеално в този тип компании, в този тип офиси. Знаеш ли какво съм виждала аз по-често, между другото? Повече фитнеси, повече место за пиене на кафе, говорене, масажни зали, ако щеш. Всъщност, къде би сложила повече тежест? Те вървят ръка за ръка. Едното не може без другото. Ние с нашия продукт се стремим да събудим детето в себе си. Да върнем това усещане, в което ти се чувстваш като един Ван Гог. Можеш да пишеш по едно огромно пространство, без ограничения, без рамки. И знаеш ли какво беше интересното при многото ни разговори с нашите клиенти? Важна е възможността да се изразиш. Не толкова, че ще се изразиш, че ще нарисуваш нещо страхотно, красиво, но идеята, че можеш да напишеш обичам те, че можеш да напишеш плана за деня, че си труден ден на твоя колега, че можеш да напишеш програмата и твоето дулист на стената, е нещо, което е много простичко и в същия момент дава изключително свобода на хората, които са в офиса и те се чувстват по-добре, чувстват се като дома си, чувстват се сякаш не са в един скучен офис с бели стени, върху които няма нищо. Нека за финал всъщност да разграничим компаниите, с които сте комуникирали на български и чужди страни. Като поведение, а и като възприемане на цената на продукта. Не е нужно да я назваваме, просто да кажем дали се струва за някой по-скъп, а за други по-нормална или евтина. Най-вече работим и първите ни клиенти бяха международни софтуерни компании. Като че ли, първо, защото те имат много офиси по света и виждат на къде вървят тенденциите и са по
предприемчиви и възприемчиви за такъв тип иновация, а те бяха първите, които повярваха в нашия продукт. Но има много малки компании, които в един офис, който могат да направят една-две стени, за тях това е начин да разширят кръгозора и да накарат хората да се чувстват по-добре. Така че повечето клиенти са големи компании с много големи офиси, но има и такива, които също имат малко офиси, но пък се радват и използват нашия продукт повече, отколкото Flipchart или Бяла дъска. Но ако ги разпределиш, като можеш ли да ги прецениш така, българския бизнес възприема ли тази идея? Смея да твърдя, да. Да, добре, много ти благодаря за днешното участие.